Здравейте! За всеки един от вас, който вече е решил да инвестира индивидуално, рано или късно се сблъска с няколко основни проблема. Единият от тях е, че няма достатъчно свободно време, което да посвети на изследването на финансовите активи, които да подбере и след това да включи в своя портфел, а вторият е, че реално не разполага с добрата пазарна информация, за да вземе това обосновано решение. Ние в Caro Capital Management предлагаме един продукт, който може да бъде от полза за този тип клиенти. Той се нарича доверително управление и предлага професионално управление на средствата на нашите клиенти, като ние се стремим да вземаме доста обосновани и професионални решения, които да подобрят значително доходността на тези хора. Това, което правим е да направим среща с клиента, при която да разберем какви са неговите инвестиционни цели, неговите индивидуални характеристики и неговият риск и съответно доходността, която може да търсим срещу него. Това е доста добра възможност за клиента, тъй като по този начин той получава цялото свободно време да го разполага за най-добрите занимания, които реши да предприеме, както за своето семейство, така и за своето хоби. От друга страна, като всеки начинаещ инвеститор, това е доста добра възможност, тъй като начинаещите инвеститори обикновено са подвластни на емоциите и на поведенческите финанси казват, че те не могат да вземат правилните решения всеки един момент, така че клиентите по този начин аутсорсват и този значителен риск по време на своето инвестиране. Това, което прави индивидуалният консултант, е да даде точната представа на нашия клиент, какви активи са добри за целта на неговата инвестиция, а след това портфелният менеджер взема решенията как да купи тези активи и съответно как да управлява портфелът. През цялото време клиентът има възможност да наблюдава представянето на своя портфел чрез стейтменти, които получава в края на всеки един месец. Като цяло, инвестиционният консултант може да бъде оприличен като личният доктор. Да, всеки от нас може да се справи и самостоятелно да се грижи за своето здраве, но много е по-добре, когато насреща има професионалист, с който може да се посъветва и да вземе правилните решения в дългосрочен план. Като цяло, портфелният менеджер се стреми да се грижи добре за своите клиенти, тъй като по този начин се формира и неговото възнаграждение от добрият резултат, който постига за своите клиенти в края на годината. Комисионните за този продукт са достатъчно ниски, тъй като се постига добра икономия от мащаба, а менеджмент фи се движи в рамките на процент от активите под управление на съответният портфел. Като цяло, това е един доста добър продукт за всички хора, които искат да имат свободно време и в същото време да бъдат инвеститори на капиталовите пазари, тъй като решенията, както казахме, се вземат от професионалисти, които посветяват цялото свое работно време да изследват закономерностите и движенията на тези капиталови пазари и да подбират точните активи за всеки един портфел. Така че, ако се нуждаете от доверително управление, може да ни намерите. Ние сме насреща. Caro Capital Management се грижи достатъчно професионално за вашите пари, така че да постигате доходност в дългосрочен план.